Музикален спектър. Under the Sky е името на съвместния проект между бас-китариста и композитор Стефан Германов и младата певица Арика Адамс. Повече за парчето ни разказва Стефан, когото включваме при нас. Здравей, много ми е драго да те чуя. Здравей, на мен също ми е драго и много се радвам, че се свързахте с мен по повод тази песен, който беше наистина изненада за мен като човек, който не очакваше с парче, което току-що е издадено, да бъде забелязано по този начин. Парчето беше направено още през септември месец като проект, но измина доста време докато го реализираме, тъй като изчаквах съдействието на продуцента Георги Станев, който много държах да участва в създаването му, тъй като е човек, който мисли много сходно с мен като музикална естетика, стил и всичко, което очаквах да произведе някакъв добър крайен резултат, който мисля, че се получи. С Арика се срещнах междувременно по време на един семинар, който посетих в Пловдив. Абсолютно нищо не знаех за нея, но бях много впечатлен от чисто като излъчване, като човек. След този семинар малко попроверих в социалните мрежи и в местата, където можеш да чуеш нейна музика. Реших, че е супер подходяща за моя проект. Поканих и тя изненадващо много бързо се съгласи. Мисля, че демото страшно много и хареса. Каза, аз съм мин и така доста търпеливо изчака месеци, за да направим записите с нея. В записа свири Адриан Николов, който в момента свири Сив Димчев, млад барабанист, който е страхотен, мисля, че има невероятно бъдеще и ще бъде един от така най-ползваните студийни и концертни музиканти и за бъдеще от страшно много музиканти и изпълнители. След няколко месеца изчакване влязахме в студио при Жоро Станев в София. Той направи първо запис на гласа, след това добавихме китари, бас, барабани и започнахме един процес, който на мен страшно много ми хареса по окончателното довършване на парчето. Процес, в който си подавахме реплики, да, това не е, това махни, служи ефект, изчисти, страшно готино беше. Аз лично, тъй като отдавна не бях участвал по този начин точно в създаване на продукция. Всичко това беше за мен страхотно удоволствие и мисля, че това личи в крайния резултат. И надявам се и на вас ви харесва, щом ме потърсихте за това интервю. Полагам, че е предизвикано от самия крайен резултат. Аз даже се очудвам, че каза, че не си очаквал медиен интерес към песента, при все, че наистина много хубава песен, поздравления за което и този период, в който си изчаквал нейното реализиране още от 25-та година до момента, си е заслужавал, може би, така отлежава повече в твоето съзнание и съзнанието на музикантите, с които си работил, да. Ами ти много хубаво така ни разказа в общи линии за процеса на създаване на песента, но както ти споделих и отдеве ми се иска да разкажем и за теб малко повече на нашите слушатели. Имаш много интересен живот. Първо познаваме те от съвместната ти работа с Милена, с групи като D2, като Gravity Call. Ти си музикален издател също така, музикален редактор, колега и дистрибутор на музика. Сега, пропускам ли нещо? Да, пропускаш един много тежък за мен период, 14 годишен в държавната администрация, който не знам на какво научи, но всеки казва, че би било полезно, че всяко нещо, което се е случило по жизнения път, по някакъв начин допринася за твоето израстване, така че нека говорим за този период положително. Просто съжалявам, че не го използвах да вложа енергията си в музикалната индустрия, но така или иначе, ето идват времена, в които ще наваксаме. Да, това, за което ти спомена, работил съм с тези музиканти, като пряко с Милена, с останалите музиканти, като Митко Кърнев и
Иво Челъков и други хора, с които съм свирил. Не съм свирил пряко в групите, които ти спомена, но с тези хора сме имали различни проекти. Така че след периода на държавната администрация основахме с приятели музикална компания, минахме през доста труден, сложен път, първо като лейбъл, после като дигитален дистрибутор в началото на ерата на дигиталното. Последствие се поразвихме доста, направихме хубави партньорства с наши колеги от Лондон. В момента от 5-6 години движим проект с музика за филми и всякаква продукция, която трябва да бъде синхронизирана с аудио. И какво друго, както ти спомена, имам собствено радио, помагам и в друго радио като музикален редактор. Изобщо не мога да се оплача, че ето виж тези 14 години явно ги тъпкам здраво с обувките отгоре и мисля, че компенсирам и балансирам добре. Този проект, който е повод в момента да си говорим, всъщност е изцяло нов за мен, тъй като аз в амплоа на композитор и човек, който създава продукция, не съм бил съществено и определено го читам като някакъв нов в моя път. Надявам се да продължа така да стане практика през следващите месеци да продължавам да издавам такива парчета, защото ги имам. Оказва се, че във времето съм записал страшно много идеи имам на компютъра, на софтуера, с който записвам. И тези неща се стоят. Мисля, че е време да видят бял свят. Исках да те попитам, именно за твоето решение да се насочиш към чисто стилово, към тази музика. Ти току-що ми каза, че това е първи твой такъв опит. Нали така? Да, определено. Специално за конкретната песен, чисто като тема, като атмосфера, всичко идва от преживяването ми на къмпинг градина, на който 10-та година вече живея през лятото. И времето, в което съм прекарвал точно край брега, мислейки си за определени трудни неща. Всеки има такива моменти, знаеш. И точно тази атмосфера ме инспирира специално за това парче. И включително за клипа му. Но аз не смятам, че ще се ограничавам в конкретен стил. Имам доста по-твърди неща, имам доста и по-леки, по-романтични. Така или иначе аз смятам да записвам новите неща не само с Арика, а с много други изпълнители. Мисля да работя с млади музиканти и да им хвана енергията, ако мога така да се изразя. Така че това предстои. Добре, аз ако мога пак да те върна към този злощастен период от твоя живот, мога ли така да се изразя или малко превеличавам тези 14 години, в които си работил? Нямам представа. Пак казвам, че никой не знае дали това е работило добре за него или не. Най-вероятно да, най-вероятно всичко е било окей. Имам предвид, че е било необходим етап от моето изграждане чисто в личностно отношение. Но тъй като това бяха години между моите, да речем, 25 и 40 годишна възраст, това можеше да бъде вложено много по-успешно, тази енергия беше влязла в нещо по-креативно, но пак казвам, вероятно това е трябвало да се случи. Със сигурност е трябвало да се случи и съм сигурна, че ти е помогнал да израснеш като човек и ако щеш като артист, защото в крайна сметка артистите първо черпят опит от живота, за да станат добри артисти. Аз така си мисля, да е. Напълно съм съгласен с теб и смятам, че много от колегите музиканти са твърде изолирани от реалния свят. Те го правят умишлено и аз много добре ги разбирам. И
смятам, че те имат нужда от балансиране с някакви неща, които са от реалния живот, малко по-реални, по-силни, дори битови, ако можем да кажем. За да се получи един баланс в личността, който би ги тласнал към едно по-продължително, как да кажа, продължителен техен музикален живот. Не знам дали добре обясних, ама Разбрахме те. Сега, след като ти ме тласкаш към споделяне по тези теми и ме връщаш към тези 14 години, аз мисля, почвам да напипвам защо са ми се случили. Добре, а после връщането към музикалния бизнес, как стана? Бавно и постепенно или по-скоро никога не си се откъсвал от музиката? Музиката винаги е била част от моя живот и най-силното нещо, което ме е вълнувало, и всъщност тя ми помогна през тези 14 години да не загубя себе си. И всъщност в този период аз също участвах по определен начин в музиката, но пасивно. Бях нещо като съдружник в Стейн студио, едно от софийските студия, в които създаваше страхотна музика по време на 2000-та година. Според мен тогава имаше страхотен бум на нова българска музика и тогава се родиха, може би, едни от най-добрите неща в българската музика, според мен. Но това беше доста по-пасивно. Да, музиката винаги ме е държала по един или друг начин. Това може да изгубиш всичко друго, но тя ти помага страхотно. А от какво най-много има нужда българската музика според теб? Според мен има нужда от малко повече естетика. Тая дума много ми пасна, Жоро използва по време на записите. И на мен това лично ми липсва малко в българската музика, тъй като нещата, които там виждам и чувам, не че не са добри, има страхотни млади музиканти, страхотни идеи, чисто като саунд, като изпълнение, всичко е много яко. Но някак се цикли, тъй като музиката все пак е отражение на нашия бит до голяма степен. И мисля, че чисто като послания, нали, тези неща, които идват от новата българска музика, на мен лично не ми допадат особено. Мисъл заритането към материалното, към такива призиви от типа на дай сега да живеем, това. Не, че това го е нямало много назад, но вече твърде много се експлоатира според мен. А ти как мислиш да продължиш в проектите, които готвиш? Преди малко ни сподели, че не се ограничаваш от към стил, но все пак какво да очакваме от теб в близко време? Много се надявам да имам възможност да работя с Жоро отново или с някой друг продуцент, за да стават по-бързо нещата, тъй като единственото, което може да ме ограничи в момента като график, това е заетостта на продуцентите. Иначе идеи има много. И както днес споменах, мисля да работя с различни нови изпълнители и музиканти, включително тези, които не само изпълнители като певци, имам предвид и тези, които ще участват в записите. Мисля да има много и различни инструменти, духови, абсолютно каквото ми хрумне. За момента имам поне около 3 парчета, които са ми почти готови и така за реализация. И колкото по-рано станат, по-рано ще направим следващото интервю. Значи до края на годината поне едно парче. Поне едно парче очакваме да стане. Да. Добре. Много ми беше приятно в твоята компания. Благодаря ти за разговора. Сега ще чуем пък Under the Sky. Очакваме с нетърпение всичко ново от теб. И какво да ти пожелая? Вдъхновение и здраве. Страхотно пожелание. Аз не виждам по-добро да се връща обратно. Успех на предаването и на теб лично. Много ти благодаря за разговора. До скоро. До скоро.
The sand is cool beneath my toes.